Ако лимфната ти система в тялото ти не работи добре, нищо не работи добре. Всеки ден тя връща в кръвообращението ти 2 литра течности. И това е естественият филтър в твоето тяло, който изхвърля токсини и предпазва имунната система. Но когато лимфата се задръсти, идват тежести, оттоци, трудно подвижни сме, килограми, които не мърдат, ти се чудиш как да се оправиш и това не е просто само напълняване, а тялото ти крещи отвътре как да се оправя колкото се може по-бързо. То буквално крещи помощ. За тази есен създадохме най-мощния лимфен детокс, който досега сме правили. По-мощен, по-ефективен, с резултати още първите 2-3 дни. Задържаната вода, това е нещо, което може много бързо да се освободиш от него, но има няколко тактики. Какви са резултатите, които да очакваш? По-хубава кожа на лицето, по-спокоен сън, по-малко отоци и повече енергия. Над 500 души завинаги промениха тялото си и ще видиш резултатите малко по-долу. Те говорят абсолютно сами. Не отлагай здравето си. Моментът е сега. Запиши се днес и влез в есента лек и енергичен. Очакваме ви!